Кажете, защо сме се събрали под моста на околовръстното шосе с Симеоновско шосе? Събрали сме се, защото квартал Симеоново в случая, има безброй много проблеми и предна власт, настояща власт, нищо не се случва в квартал. Основен проблем е единственият изход, който има Симеоновско шосе с София, е този на светофара, който този светофар създава огромни задръствания в абсолютно всички посоки. Има решение, ние сме тук, защото сме любители на протестите, има решение, има два пробива, които стоят от общината изградени, стоят с трошен камък и кал, който в дъждовно време се стича всичко на локалното и на кръговото на Ринг Мол горе. От общината има обещания, ще бъдат изградени и това не се случва вече години наред. Хората използват тези пътища, с риск да се счупат колите, с неудобство. Тук се получават огромни задръствания и никой не реагира. Чакаме в момента да дойде кмет на община Витоша да даде разяснение какво се случва. Също в квартал има огромни проблеми. Нищо не е пипнато последните години. И затова хората са тук. Тук жители от квартал Симеоново? Квартал Симеоново, но в целия район, Малинова долина, Симеоново, Симеоново-Драгалец, цивилна зона, има огромно строителство, което ние естествено няма как да го спрем. Това е частен интерес. Но имаме една община, която върви светлинни години след събитията. Има и събития, естествено, които се случват, разширява се, има интерес към района и една община, която... Все пак имате ли някаква комуникация с районната администрация, с общината? Комуникация нямаме никаква. Лично аз съм писан на общината, регистрирах се в сайта, защото трябва да се регистрира човек, за да може да и пише. Писах и с 5-6 проблема основни общината преди месец и половина. Нямам никакъв отговор. Затова се принудихме социалните мрежи, групата на квартал Симеоново, да направим това събитие и чакаме кмета да каже. Ако исканията ви не бъдат удовлетворени, Ако исканията не бъдат удовлетворени, продължаваме. Недоволството на хората се увеличава, така че продължаваме. Ние, ако тези два пробива не бъдат изградени и при този интерес в този район за строителство там се застрои, ние оставаме само с този път. И тогава недоволството ще бъде по-голямо. Граждани от квартал Симеоново са събрали тук и недоволството от трафика, от инфраструктурата. Какво решение намирате вие на тяхните проблеми? Решението сме започнали да го намираме още в началото на мандата. Участвахме по проект по член 107 към Министерство на регионалното развитие и благоустройството за финансиране на проекти на общини. Първият проект, който ще ни финансират, са три пробива от Симеоново към околовръстен път. Пробива на улица Шумако, на улица 86 и на улица 82 към кръговото на Ринг Мол. Август месец, когато получихме разписан договор с Министерството и правомощия, че може да провеждаме процедура, сме започнали процедура и в момента има обявена поръчка в Агенция за обществените поръчки за изпълнение на тези три пробива, така че в рамките на годината да бъдат възложени. И ако всичко е наред, може би пролетта на следващата година всичко трябва да е завършено. Просто административно малко се забавиха нещата на държавно ниво, но... Липсата на стабилно правителство е... Ако трябва да съм честен, според мен е това, защото честата смяна на хора малко губи нишката на самата комуникация на работата, но в момента нещата са в наши ръце и сме ги задействали с максимална сила. Проблем, с който гражданите споменаха, е липсата на канализация. Дали има измислено нещо по този проблем? Канализацията ще се изгражда в Дъгалевци края на годината по ЕРПИ проект. Бих казал, че символично е започнало, защото лятото всички бяхме забелязали, че имаше едни ремонтни дейности малко по-надолу по Симеоновско шосе. Там се подменяше част от колектора, за да стане с необходимата големина, така че да поеме допълнителното натоварване. И очаквам края на годината да се започне изграждането на цялостната канализация в Симеоново, като мисля, че ще включва и подмяната на водопровода.